Днес в рубриката Портрети на лекари ще ви срещнем с една млада дама, която е избрала призванието медицина за своя професия в живота. И по-точно избрала е онази част от медицината, която според мен е най-истинската и най-човешката. Тя всеки ден посреща новия живот. При мен е доктор Александра Стойчева. Здравейте. Здравейте! Изключително удоволствие да съм при вас. Първо, защото вие сте наистина прекрасен млад човек, усмихната, лъчезарна. И имам усещането, че всички пациенти, които идват при вас, ви приемат точно по този начин. Но преди да поговорим за професията и това, което правите всеки ден. Защо медицина? Как един млад човек избира да поеме по този труден път, колкото и хуманен, истински и важен да е той? Ами, аз първо да кажа, че на мен ми е много приятно. Благодаря за поканата. Защо медицина? Аз общо взето винаги съм знаела, че искам да бъда лекар и то акушер-гинеколог. Не е стояло пред мен изобщо избора между различни професии. Така че мога да кажа, че общо взето медицината ме избра и аз винаги съм била с тази нагласа и съм си била целеустремена и когато човек прави това, което иска и нали, следва по някакъв начин мечтата си или вътрешното си убеждение, реално трудностите не са толкова съществени, ами преминаваш през тях с усмивка, така че в общи линии мога да кажа, че не е бил труден избора, ами Така си ми дойде на готово решението за медицината. Медицината наистина, както казах, е сложна и отговорна професия, но пък акушерството и гинекологията за мен наистина е, не знам точно как да се изразя, този дял от медицината, който е наистина много важен, защото в случая вие се грижите не само за един човек, ами освен за майката и за бебето, което то носи. Какво е наистина усещането, когато след проследяването на цялата бременност, ако е била проблемна или спокойна, и дойде деня, в който се ражда онова малко човече и вие го виждате за пръв път? Ми усещането е много удовлетворяващо. Изключително вълнуващи са тези моменти, наистина. И разбира се, не колкото на пациента, но доста често и ние се вълнуваме заедно с тях и ние са ни много емоционални, особено когато всичко е наред и наистина, както казвате, ти си проследил, както при нас пък и в репродуктивната медицина, нали, е имало и проблеми, спомогнал си по някакъв начин и за забременяването. Наистина е изключително удовлетворяващо. Ще осмисля професионалният ти път като цяло. А успявате ли наистина да съчетавате вашия личен живот с тази работа, която тя всъщност е 24/7? Да, доста е ангажираща наистина нашата професия, но се опитваме, защото човек не трябва да забравя личния си живот, иначе може да се загуби. Ако остане само в работата, стараем се, нали, да има някакъв все пак и лично време за нас, доколкото може, разбира се. Споменахте за репродуктивната медицина. Наистина искам и се да обърнем внимание на тази тема, защото според мен тя е много важна. Ние като здравна телевизия наистина обръщаме много голямо внимание точно на тези проблеми, защото нашето виждане е, че за тях трябва да се говори, те не трябва да остават скрити. И нещото, което ми е направило впечатление през годините и разговорите с специалистите е факта, че времето, в което живеем, забързаното ежедневие, стреса, натоварването, неправилното хранене, всички тези фактори оказват именно влияние върху репродуктивните проблеми и, за съжаление, статистиката показва, че все повече пада възрастта на двойките. Да, точно това. Наистина това показва статистиката. За съжаление, ние нямаме конкретно обяснение за това нещо. А общо взето, наистина това, което вие казахте, са основните фактори, които са се променили, нали, във времето, защото наистина нашето ежедневие, начина на хранене, стреса са доста по-високи нива, отколкото са били примерно преди 30 години или 40. И може би това е една от основните причини, но наистина има доста млади двойки под 30 годишна възраст, при които има така проблем и при двамата партньори. При жените, нали, това, което най-озадачаващото е с преждевременно изчерпване на яйчниковия резерв в млада възраст.
При мъжете също има отклонения в спермограмата, които по принцип не са характерни, нали, за мъж на тази възраст, като изключваме тук вече хора с придружаващи заболявания, нали, състояние или генетична предразположеност, състояние, нали, които се обясняват този феномен. Но наистина най-вероятно начинът ни на живот и въобще въздух и качествена храна влияят негативно върху нашите репродуктивни възможности и е много важно младите двойки, към жените главно се обръщам, да следят своето репродуктивно здраве отрано. Защото, нали, когато една жена няма оплаквания, няма намерение да забременява, нали, ако е на 20, 22-3 години, повечето жени на съвременния свят няма такива планове, нали, сега, и се оказва, че те, когато вече решат, идват, да речем, 27-8 годишна възраст, проблем безплодие, тогава вече се вижда, че яйчниковия резерв е почти изчерпан. Тоест, ако те бяха малко по-рано, примерно на 22-3 години, някой ги беше посъветвал, нали, да си пуснат поне един антимюлеров хормон, който знаем, че е индикатора за лабораторни данни за яйчников резерв. Просто това дори не е необходимо да се посещава лекар и ако се видят занижени стойности, вече тогава да се пусти, за да се вземат някакви мерки, да може човек информирано да вземе решение все пак за своята репродукцията. Това, да, мисля, че е важно. За съжаление, не можем да противодействаме по някакъв друг начин за момента поне, освен превенция, да се опитаме, нали, по-рано да хванем случаите с намаления резерв.